да се изправиме и да започнем с молитва. Всемогъщи Боже, слава да бъде на името Ти, Царю и Господарю на Вселената. Благодарим Ти за Твой единороден и възлюбен Син, който дойде на тази земя, за да ни изкупи от греховете, неправдите и беззаконията ни и да ни направи Твои синове и дъщери. Благодарим Ти за осиновлението, благодарим Ти за Твоите милости и щедрости, благодарим Ти за храната, за облеклото, за въздуха, за слънцето, за мира, който имаме. Господи, слава да бъде на името Ти! Ние знаем от Словото, че идват тежки дни върху цялата Вселена и ние Те молиме да ни опазиш от все, що има да върхлети върху Вселената поради безобразията и греховете и беззаконията на човечеството. Молиме Те да опазиш църквата си, Господи, да ни опазиш, да не се заплетем в Вавилон, но да се държим за тази църква, за която Светия апостол Павел пише до коринтяните: «Сгодих ви за Христа и искам да бъдете чиста и свята Негова невеста». Църквата да бъде чиста и свята и непорочна. Слава да бъде на името Ти, Исусе Христе, за това, че Ти ни обеща, че където двама и трима са събрани в Твоето име и Ти ще бъдеш между нас, и ние вярваме, че сега Ти си посред нас със Твоя Дух. Господи, не искаме да приемаме друг дух, освен Христовия дух. Защото идват човеци, пророци, лъжепророци, които ни предлагат друг дух. Молиме Те да ни пазиш от този друг дух. А само Твоя, Святия Дух, да царува в нашите събрания. Благодарим Ти, Душе Святи, че ни помагаш, че ни водиш, че ни изобличаваш, че ни поправяш, че ни изцеряваш, за това Те молиме, бъди посред нас и ръководи това събрание и помагай ни да вървиме с постъпките на Господ Иисус Христос. Опази събранието ни от лъжебрати, лъжехристи, антихристи, Господи, от магьосници, от брачки, от гадатели, опази църквата си и молиме Те за всички наши брати и сестри, молиме Те за църквата в Плевен, Господи, насърчени сме от помазанието, което имаше в тази църква, от силата, която имаше. Благослови братята, благослови ново ръкоположените дякони там в църквата. Молиме Те, помогни им да служат на Божия народ, а народа да ги почита като Твои служители и началници в църквите. Господи, помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни, помагай ни, благослови домовете ни и опази домовете ни от всякакво нечестие и всяка сквернота. Молиме Те, Господи, благослови нашите родини и привлечи ги към себе си и спасявай ги и прибавяй ги към спасяващите се, Господи. Молиме Те за Сандра, дай съвършено здраве и царение и химиотерапията да не увреди нищо в нейния организъм. Смири се за Катерина, върни от смъртва живот. Благодариме Ти за Даниела, че има подобрение в нея, храни се по-добре сега. Ние Ти благодарим за тия промени. Изцери съвършено черния дроб и на двете и изгори раковите образования, да не остане нито една ракова клетка в телата им. Молиме Те за Давид, днеска са го оперирали, Господи, смили се за това момче. Молиме Те да бъде възстановено от движението му, от кръста надолу. Не знам какво са направили докторите, но ние Те молиме сега да го възстановиш, той е в реанимация, освободи го, помилвай го, бъди с това момче и цели го съвършено. Молиме Те за брат Пламен, който е в болницата, за брат Павел, който е в болницата. Спаси го, помилвай го, Господи, освободи го от тия източни заблуди, с които го е забъркал лукавия, развърши, освободи ума и сърцето му. Освободи ума му, Господи, Ти можеш да го развърши, да го освободиш.
Смили се за Него, Господи, слава да бъде името Ти, молиме Ти за всички Твои люди в този град, в цялата ни страна и по лицето на целия свят, всички Твои верни служители, благославяй ги, утвърждавай ги във вярата, издигай ги, а фалшивите ги изобличавай, Господи, отстранявай от служението по църквите, да не заблуждават Твоя народ и да не го отклоняват от истината. Амин. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Свята Троице, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Значи да, Павел, го виждам с ръце отзад, обаче са вързани с такава много лека лента. От тия ограничени... Еми сам трябва да скъса тая лента, вързане нещо, сам се е вързал. Трябва да дърпне отведнъж и да скъса лента. Но има нещо в него окултно, което той не иска да се раздели сигурно и затова виждате, че не казвам Павел, а Пламен. Айде, върши Бог чудеса. Моля? Еми тя няма тук, е, в, на... Да, тия, да, на първа страница, първа страница, все първа страница, първа Б, А, Б, В, Г, Д, Б, едно Б. Върши Бог чудеса и сега, и сега. Върши Бог чудеса и сега, и сега, то е пак същия, както е бил преди, вчера, днес, всякога, той остава същия, ние вярваме това, върши Бог чудеса. Много хора питат ме навсякъде в света, защо не става чудеса, както някога. Но вярвай днес на тази земя, Бог върши чудеса. Върши. Както някога, върши Бог чудеса, и сега, и сега, то е пак същия, както е бил преди, вчера, днес, всякога, той остава същия. Нека вярваме това, върши Бог чудеса. Трябва своите нужди да кажеш на Христа, той иска тебе вяра да има всякога. И той ще ти помогне, ще те освободиш. От днес не се съмнявай, а в него вярвай ти. Върши Бог чудеса и сега, и сега, той пак същия, както е бил преди, вчера, днес, всякога, той остава същия, ние вярваме това, върши Бог чудеса. По
По-миналата неделя ние бехме в Ловеч и този ден в Плевен се срещнахме с пастир на Плевенската църква и той каза, че в Плевен около 10 души, които са били с много сериозни психични разстройства, не са могли да спят, чувствали са страхове, както се молим за Цветелина сега. И всичките тия 10 души са били освободени и церени, както той казва, не временно, не един, два, три дена, а вече една седмица спът като агънца. Лягат си вечер, заспиват и така Господ върши чудеса. Но трябва послушание. Те приеха, направихме отричане по мирния договор, приеха го с пълна сериозност, разбраха, че трябва да простат от сърце на всички човеци и ето го резултат. И върши чудеса. И не е само това. Нали имаше там, някои имаха проблеми с ставите, костите, оправили са се, върват, радват се, ние сме си заминали, нали пред нас не са казали, но сега той каза, като ни виде, радва се, брат, пак че дойдете, заповядайте. Хората свидетелства, стават църквата, ние не го правиме, Господ го прави. Обаче трябва, чухте тук, вяра. Трябва постоянно да има човек вяра. Ако не вярва, няма да се получи. Ако разчита на мене, няма да стане. Ние знаем тая тихо и нежно Спасителя ткани. Кой номер? 55. 55. Ако не я знаем, има сила. 8-8. Знаете ли вече сестрата? Да. Има сила ли ще пее? Или първо? 8-8. Дръж свобода, желаеш ли ти? Мож пречудна мож, се крив кръвта на зло победа. Желаеш ли ти? Пречудна мож, има кръвта, има сила, чудо. В кръвта на Христа има сила, чудотворна мощ. В кръвта скъпа на Агнеца, отборна свобода и скъснити. Мож пречудна мож, се крив кръвта, нас раз победа желаеш ли ти? Пречудна мож, има кръвта, има сила, чудо. Кръвта на Христа има сила, чудотворна мощ. Кръвта скъпа на Агнеца,
да си искаш и ти, мож пречудна мож, всеки врата, ради греховни, изчезнаште си, пречудна мож има в кръвта, има сила, чудотворна мощ на кръвта на Христа, има сила, чудотворна мощ в кръвта капана Агнеца. Христу заслужив, желаешь ли ти, мож пречудна мож, секри в кръвта, Него заславив, желаешь ли ти, пречудна мож, има в кръвта, има сила, чудотворна мощ во кръвта на Христа. Има сила, чудотворна мощ во кръвта капана Агнеца. Стига толкова. Продължаваме. 11 глава. Второто послание на Светия апостол Павел до Коринтин. Дано бихте потърпели малко моето безумие. Да, потърпете ме, защото ревнувам за вас с божествена ревност. Понеже ви сгодих с един мъж да ви представя като чиста девица на Христа, но боя се да не би, както змията измами Ева с лукавството си, да се разврати умът ви и отпадне от простотата и чистотата, която дължите на Христа. Защото ако дойде някой и ви проповядва друг Исус, когото ние не сме проповядвали, или ако получите друг дух, когото не сте получили, или друго благовестие, което не сте приели, вие лесно го търпите. Обаче мисля, че аз не съм в нищо по-долен от тези превъзходни апостоли, или в точния превод е супер апостоли. А пък ако и да съм в речта си прост, в знанието не съм. Дори ние по всякакъв начин сме ви показали това във всичко. Грях ли съм сторил, като смирявах себе си, за да се издигнете вие, когато ви проповядвах Божието благовестие даром? Други църкви обрах, като вземах заплата от тях, за да служа на вас. А когато бях при вас и изпаднах нужда, не дотегнах на никого, защото братята, които дойдоха от Македония, задоволиха нуждата ми. Така във всичко опазих себе си и ще се пазя, да не ви дотегна. Христовата истина, която е в мене, свидетелства, че никой няма да ми отнеме тази похвала в ахайските места. Защо? Защото не ви обичам ли? Знае Бог. А каквото правя, това и ще правя, за да пресека повода на тези, които търсят повод против мене, да в това, с което се хвалят, да се покажат като нас. Защото такива човеци са лъжи апостоли,
лукави работници, които се преправят на Христови апостол. И не е чудно, защото и сам Сатана се преправя на светъл ангел. Тъй, че не е голямо нещо, ако и неговите служители се преправят на служители на правдата, но техният край ще бъде според делата им. Пак казвам, никой да не ме счита за безумен, ако ли не, приемете ме като безумен, че да се похвали аз малко нещо. Това, което казвам с такова самоуверена хвалба, не го казвам по Господа като безумен. Тъй като мнозина се хвалят по плът, ще се похваля и аз. Защото вие, като сте разумни, с готовност търпите безумците. Понеже търпите, ако някой ви поробва, ако ви ограбва, ако ви използва. Ако се превъзнася, ако ви бие по лицето. За срам го казвам, като че ли сте били слаби. Но с каквото се осмелява някой да се похвали, като безумец говоря, осмелявам се и аз. Еврей ли са? И аз съм. Израелтяни ли са? И аз. Аврамово потомство ли са? И аз. Служители Христови ли са? Като безумец говоря, аз повече. Бил съм повече в труд, в бичуване, прекомерно в тъмници, още повече, много пъти на смърт. 5 пъти юдеите ми удариха по 40, без един удара. 3 пъти бях би стояги, веднъж ме биха с камъни, 3 пъти съм претърпял корабокрушение. Една нощ и един ден съм бил по морските дълбини. Много пъти съм бил и в пътешествия, в опасност от реки, в опасност от разбойници, в опасност от съотечественици, в опасност от езичници, в опасност в град, в опасност пустиня, в опасност по море, в опасност между лъжебратя, в труд и мъка, много пъти в безсъние, в глад и жажда, много пъти в неядене, в студ и в голота. И освен другите неща, върху мене тежи всеки ден грижата за всичките църкви. Кой изнемощава, без да изнемощавам и аз? Кой се съблазнява, без да се разпалвам и аз? Ако трябва да се хваля, ще се похваля с това, което се отнася до немощта ми. Бог и Отец на Господа Исуса Христа, който е благословен до века, знае, че не лъжа. В Дамас областният управител на цар Арета постави стража в град Дамас, за да ме улови. И през прозорец по стената ме спуснаха с кош, да избягах от ръцете му. Амин. Така, може да седнете. Сгодих ми за Христа. Обаче се страхува апостол Павел да не ви тая църква в Коринт да се окаже такава, че да не бъде без петно и без брътка и да се посрамят както те, така и той. И затова се старае да им напомня за истинското Слово Божие, което е в простота и в чистота. Ние скоро говорихме за простотата. Вижте колко е просто Божието Слово. Какво иска Господ от нас? Да обичаш ближния си както себе си. Да правиш на другите това, което искат да правят на тебе. Да не правиш на другите това, което не искат да правиш на тебе. Да правят на тебе. И да обикнеш твоя Господ Бог, цар и господар на Вселената, с цялата си душа, всичкия си разум и с всичките си сили. И когато това правиш, другите неща лесно се нареждат. Много лесно. Когато обичаш Господа своя Бог, ще му имаш доверие, че това, което е писано в Битие, че това Той е сътворил Вселената. Разказаха ми сега по Джиограх Пикли, там има някакви предавания. Открили са, че всички човеци от всички раси, племена и народи по земята са произлезнали от
един човек. От един. И те, тия приятели там, антихристи казват, така че не всички маймуни са станали на човеци, а само една маймуна е станала на човек. Гледай, има къла на тия учени професори. Защо не могат да повярват? Еми, защото не обичат Бога. И не искат да признаят. Не искат да признаят истината, че от един човек. Адам, той беше създаден, от него дойде и Ева, от тех вече и от Адам продължи рода, от един човек. Те го доказват сега. Обаче искат да докажат, че от некоя маймуна сме произлезли. И после, като закъсат и ги питам, ти вярваш ли, че човекът ме ми, ми вярваме, как искаш Бог да те изцели? Ми нека те изцелят маймуните. Ама не, аз вярвам, че има Бог. Вярваш, че има Бог, ама проповядваш лъжи. Ето за това просто и чисто Евангелие, което се проповядва, обаче идват разни учители и тук той ги нарича супер апостоли, в гръцкия превод е супер апостоли. И се, той е с ирония го говори, че те, супер апостолите, знаят всичко, могат всичко и отклоняват християните от верния път. Както го отклоняват днеска по същия начин. Отклоняват хората от верния път. Бех на една конференция в НДК-то, един брат ми се обади и казва, брат Петре, от дясната ти страна е съпругата на Кобрат Томов. Кобрат Томов е най-големия окултист в България. Казаха, че е починал в страшни мъки си, а никой не иска да го погледне. В страшни мъки е починал. И това, който проповядваше, казва сега, всеки да се обърне надясно, да положи ръце на съседа си и Бог ще го изцери. И тя посегна към мене, аз викам, а моля ти се, нема нужда. Аз знам какви поражения стават, когато един окултист полага върху вас ръце. Ами друг дух ще дойде върху мен. Ето за това говорим. Ако приемете друг дух, ако приемете друго благовестие, ако дойде некои и проповядва друг дух, друго благовестие, търпите го и го приемат. Търпите го и го приемат. Ако дойде некои и ви говори простичкото, Евангелие, истинския, Божия дух, съмнявате се в него. Ами не знам дали е така. Ами това откровение нам да ви от Бога. Ами не знам да... Ами... Защо е така? Ей, той укорява коринтяните и ние сме същи. И ние сме същи. Също брат Младен неделя вика, какво ще кажеш за... Какво мислиш за благословението от Торонто? И вика, ма ти какво мислиш? Еми шоу. И аз мисля, че е шоу. А Пламен е свидетел, когато ме попитаха във Франция, какво мислите за Торонто Блесинг? Шоу! И той се ядоса това дякване. Как така шоу? Ей, шоу! И после дойде от Торонто един пастир там, слабичък, и казва, ние приехме това помазание и църквата се изпразни, останаха една шепа младежи. Същата работа като в Плевен е било се. Останали са 8 души и хората се пръснали, защото друго благовестие се пропа. Нема да стане така. За нас не може да приемеме ние друго благовестие. Да вкараме света в църква. В събота ще ви прочета едно откровение на една сестра, която Господ е казал, запиши ги и двете. В църквата влизат антихристи, които ще вкарат дух на антихриста в църква. И тогава Господ ще проговори и ще каже, излезте от нея, люди мои, излезте от блудницата, излезте от Вавилон. И сега тук, да извинявам сестра Ваня, ама додоха разни тук пророци и сестра Ваня била Изабел. Ма как че Изабел е? Вие какво говори? Какви глупости го? Изабел е църква, която отстъпила от Христос и е вкарала света вътре при себе си. Това е Изабел. А не е човек, не е жена, не е мъж. А ние ги търпиме тия.
Идва тук и говори глупости, ние го търпим. Търпиме го, ето и те. Апостол Павел каза, идват при вас тия така наречени супер евангелизатори, супер пророци, супер, и вие ги търпите. И те се хвалят пред вас и вие вервате. А аз като се смирявах, казва, грях ли сторих, за да се смирявам пред вас. Нали, предния та глава четохме, посланията му са силни, ама иначе речта му е нищо и никаква. Дали е нищо и никаква? Нищо и никаква ли е речта му? Всичко това, което пише, което е проповядвал и е говорил, е останало 2000 години да се проповядва и да се разнася духа на Христовото Евангелие. Запомнете го това. Търсете духа, а не търсете модата. Модата ще ви отклони от пътя на верата. Не търсете нещо много интересно, много некако специално. Това много интересно и много специално е измислено от дявола, за да може да се отклони от простотата и от чистотата на Евангелие. Това многото интересно е, например, тия паданици. Това не е от Бога, разберете го. Ще падат и ще лежат по гръб. Къде го има това? Има ли го в Евангелието? Така ли падаха апостолите? Легнат и лежат. Не е от Бога това, разберете го. Това е друг дух. Това е друго благовестие. Натърканят се по земята, лежат. Трябва да знаете, че окултисти точно с това се занимават. Легнат на земята, фанат се за ръце, има един медиум и той е демон, той е дух, паща всички, които се фанали за ръце. А те лежат на земята, събрали си краката и има такава църква. Тук и сестра Марта отива там. А Петри, страшно голямо помазание. Ама страшно е, какво се стои помазанието? Абе смях бе, като дойде един смях и като почнахме да се крекаме, да се смееме, ме викам, ти знаеш ли, че аз познавам един човек, Петко се казва си, царство му небесно, който умре от смях. Е как че умре? Е така, почна да се смее, смея се и заспа. И умре. И умре от смях. Петко се казваш. Има такова нещо, случвало се. Какво е това? Това Христовия дух ли? Ама ние се радваме. Кво се радват? Айде да се помолим и вика сега со Славия за тебе, да видиш какво помазание. Викам, айде молете се. И аз стоя така и те от мен, една от тук почна. Господи, изпълни брат Петър със смях, с това помазание, дето ние го имаме, дето ние го получихме и усещам от краката ми нагоре, почнаха да лазат студени тръпки. Студ! А аз ви казвам, пред Бога ви говоря, че пред мен застана Сатана. И той не е с рога и с опашка, а е светъл ангел. Той е херовим. Печат на съвършенство. Обаче от него иде студ и ме смразява. И аз тогава казах, моя дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Махай се той. И той се махна. И той се махна. Сега усетих същото помазание. Студ! И казвам, Сатана, махай се от краката ми. В името на Исус напускай тялото. О, ти похули Святия Дух. Какво съм похулил? Викам, той е дух, дето го носите, е сатанински дух. Знаете ли какво стана със Славия? Отиде психиатрият. Така ли трябва? Святия Дух там ли си ги праща? Учителка, отиде психиатър. А сестра Марта, като излизала един ден от това помазание, валело дъжд и като я търколи този дух в калта, цялата е извалял с кал и тя се прибира дома, цялата в кал и казва, не може един баща да си търкаля детето в калта. Не може и се обажда по телефона, брат, ама аз ви говоря, ама вие мен не ме слушате. Вие слушате модерното помазание. Вие слушате модерното помазание. И от тогава и тя си има проблеми, и дъщеря, и внука, и само пищат и викат, моли се, моли се, ние се се молим. Всеки събот се моли, няма резултат. И сега страбане е право. Брат Петре, за една и съща нужда до кога се молим? 100 години. Представили сме ги пред Бога,
молихме се, какво трябва да се молим? Те да се оправят. Да се оправят. Не знам за коя се отнася, дали за тая сестра, дали за друга, но имах един сън ли беше видение ли, аз го забравих преди няколко дни. Събрали са няколко души в един дом на молитва. Обаче вътре, извинявайте, че го казвам, е за такива неща ме гонеха и пастирите, нема да говориш такива работи. Нема, ама Господ го дава, сега какво да правя? Вие знаете, един пророк му каза да изпече там в изпражнения хлеба. Е, пише го в Библията. Ма Господи, това не мога, аз не мога. Тогава айде в Волски и го направи. И там в тая стая има такава чугунена туалетна. Знаете, нали, от чугун без... И влиза там една красива руса жена и коленичи там и пие от туалетна. А тая туалетна изведнъж бликна вода и се напълни догоре с вода. И тя се напи там от туалетна. И след малко главата й потъна там и се удави. Какво става? Какво прави тая сестра? Пие нечиста, осквернено слово. Приема осквернено слово. Нещо, което е минало от гледачка, врачка или някой друг, или екстрасенс, оттам го приема и се осквернява. И Бог пита там един пророк, ако в един чист съд сложиш нечиста храна, съдът ще си остане ли чист? И той казва, няма да остане, ще се осквърни. А ако в един нечист съд сложиш чиста храна, храната ще остане ли чиста? Няма да остане. Няма да остане, това е положение. А ние си играем с огъня и викаме, еми няма значение, дай да го търпиме, той е екстрасен тук, дай той е магиосник да го търпиме, да видим каква магия ще направи. И ги търпиме, апостол казва, търпите ги, търпите ги, защо не ви е удобно да ги спрете, не ви е удобно да ги изобличите. И тук се защищава себе си, нали, като казва, аз това не го вярвам, че той е обрал църквите, защото той, нали, проповядваше без да взима заплата, а освен това работеше с ръцете си и правеше палатки и с тия палатки изкарваше пари да помага и на други. Много говори като ирония, като фабула това, че е обрал църквите, за да тех да не ги натоварва и да не ги притеснява. И когато е бил в нужда при тях, в това време са дошли брати от Македония и са разрешили проблемите му. Така във всичко опазих себе си и ще продължавам да се пазя, за да не ви дотегна. За да не ви дотегна и да не ви съблазна. Кой може да каже, Христовата истина е в мен? Христовата истина е в мен. Всеки, който държи на чистото и пълно и простичко Евангелие. Христовата истина е в него. Държи ни на това Евангелие, което Исус говори, държи ни на това истината Христова е в него. Нема нужда от специални, високопарни някакви изказвания по един или друг въпрос. Божието дело е простичко, за да може, защо? За да може простият човек, земеделица, скотовъдица, овчара, градинара да го разбере, а и сложния, високо поставания мадрец също да може да го разбере. Да може да го разбере всеки човек. Затова е така направено Божието слово. Обичай ближния си както себе си. Просто и ясно. Ма не, ние не знаем кой е нашия ближен. Как да не знаеш? Той, който до тебе е, той е ближен. И Господ им разказа кой е ближен. Кой е ближен?
Ами това дето му направи добро. Еми и ти отивай и прави добро. Прави добро на всеки човек и не се притеснявай. Ама не, той не е от нашите. Ама нема от вашите, нема от нашите. Прави добро. Той е човек. Каквото правя, това ще продължавам да правя. Каквото ние правим, това трябва да продължим да правим. Да проповядваме чистото и пълно и простичко Евангелие на този народ, за да може да го разбира, да може да го следва и да получи благословение, спасение и царение. Не може по сложен начин да се стигне. Много е просто. Изцелението е много просто. Ние виждаме за хора, които отиваме болни, тежко болни. И кажем им какво трябва да направят. Отричат се от наследствени грехове, изповядат си греховете, признаят, че са вършени това, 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 това. Отричат се от наследствени, отричат се от окулта. Молим се и те оздравяват. Другите казват, не, ние сега ще застанеме, направили сме една схема тук, сега ще постиме 20 дена верижни постове, не знам какво ще правим, ще ходим сега при Илия Миланов, ще идеме после при Бенихим, после ще идеме при Петър Велев и нищо не се получава. Защо? Защото то е простичко. Простил ли си на всички човеци? Е, има един човек, на който не съм простил. Ами 100 души да се молят за тебе няма да стане. Защо? Защото Бог пази авторитета на Словото. Той казва, ако вие от сърце не простите на човеците, и вашия небесен Отец няма да прости на вас. И като той не ни е простил, кой царе не искам? Няма да се получи. Ама не, ама аз не съм виновна, ама аз не съм виновен. Ама виновен ли виновен? Исус виновен ли беше? На Голгота Исус виновен ли беше, че казва, отче, прости им, не знам какво правят. Дякон Стефан виновен ли беше, когато им каза, отче, не им зачитай този грех, когато го убиваха с камъни, не им зачитай този грех. Виновен ли беше? Не беше виновен. А ние търсиме нашата правда. Ние не сме виновни, откъде на къде ще му прощавам. Даже чувам някои брата и сестри, простил ли се на си? Е да, ама те трябва да дойдат да ми поискат прошка. Те трябва да дойдат. И ако не дойдат, и ако умрат, и ти не им прощаваш, къде се намериш? И нема да се получи изцеление. Нема да се получи. Нещата са простички, но трябва от сърце да простиш на всички човеци. Тогава и Бог ти прощава на теб. Каквито и да са. И за тия супер апостоли, какво казва сега апостол Павел, какви човеци са? Лъжи апостоли, лукави работници, които се преобразяват на Христови апостоли. И не е чудно, защото сам Сатана се преправя на светъл ангел. Тъй, че не е голямо нещо, ако и неговите служители се преправят на служители на правдата, а в действително са служители на неправдата. Но техния край ще бъде според делата им. Ще бъде според делата им. Аз съм свидетел на трима евангелски много известни пастири, които преди края на своя живот заявиха, няма да влезат в небесното царство. Няма да влезат, защото са изпълнявали инструкции на антихристи и са проповядвали по-друго евангелие. Проповядвали се друго евангелие, като са мислили, ще дойде време. Нали, и ние бехме с брат Куличев при един такъв и ние му казваме, нали, в последно време, който призове името Господне ще спаси. Той вика, така е, но кой се отнася за такива, които не са вярвали. Аз цел живот съм проповядвал. Цел живот и плаче е така, сълзите му ронят, сълзи, той на 90 години си преминаш. И още един такъв, който говореше на един приятел, няма да влезе в небесното царство. И той му казва, как няма да влезе, бе, който повярва и се кръсти и ще бъде спасен. Така е, само че аз съм отстъпал много пъти и съм отстъпил от истината и съм проповядвал неща, които не трябваше да ги проповядвам. Защото ме насилиха да ги проповядвам. И затова го казвам и аз като апостол Павел, ще се похваля, дойдоха гайдарите двама брата там
Стефан Гайдарски. Брат Петре, плащаме ти пътни, дневни, квартирни. Заминаваме за Канада от църква на църква, като обиколим канал, прехвърляме се в Штатите. Само, че имам едно условие. Кое е условие? Да проповядваш против католиците. Ма викам, аз католиците не ги познавам. Какво да проповядвам против? Ето, толкова не знаят, че папите са били, не знам какви, че имало инквизиция. Ама викам, инквизиция имало и в България. Инквизиция имало в Русия, инквизиция имало в Франция. Навсекъде имало инквизиция. И сега аз да се занимавам само с инквизицията. Господ не ми е казал с инквизицията да се занимавам. А ми е казал човеци да сключват мирен договор с небето. Да се покаят, да сключат мир, защото Бог им предлага мир, защото идва времето, когато ще дойде, ще започне една страшна война и уния, които не са в мир с Бога, няма да има милост. Ще бъдат пометени. Вие виждате сега едно земетресение в Еквадор, 450 или 30 или за един миг се замина. 430 души няма. И ако тия 430 души не са се покаяли, не са в мир с Бога, директно заминават за ада. Ще дойдат такива събития. Исус казва, много земетресения ще има и то ги има. Аз си спомням преди години на времето, като кажат, шеста степен, леле, там некъде е станало земетресение, шеста степен. А сега казват осма степен. Вие виждате какво става? От шеста отива на осма. И ще дойде време, когато ще чуваме десета степен. Десета степен всичко се срива. И така, апостол Павел казва, в безумието си искам да се похваля и аз пред вас, като безумен. Защото вие, които сте разумни, с готовност търпите безумците. Понеже търпите, ако някой ви поробва, ако някой ви ограбва, ако някой ви използва и вие търпите. Ако някой се превъзнася пред вас, вие пак го търпите. Ако ви бие и ви оскърбява, вие пак го търпите. За срам го казвам. Като че ли сте слаби. Слаби ли сме да отговорим на един, който ни обвинява в нещо, което не, нали, става въпрос за проповедта ни, за служението ни, че не е библейско, ние не можем ли да му отговорим, ето не изпълняваме това Слово Божие. Кой ви даде власт на вас? Кой ви даде право? Бог ни даде право. Как така Бог е ми? Така Бог каза, идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Кой ви даде право да полагате ръце на болни? Бог ни казва, Исус. Исус каза, а повярвайте ще полагат ръце на болни и болните ще оздравяват. Ние сме от повярваните, полагаме ръце и болните оздравяват. Това е простичко и ясно. Немате право, трябва комитета по вероизповеданията или дирекцията да ви разреши. Да имате разрешение. От какво разрешение? Така ли беше? Апостолите получаваха ли разрешение от Нерон или от някой друг да проповядат Евангелието? Разрешение. Искат разрешение. И сега подготвят и такъв закон. Ако не си регистриран, нямаш право да проповядваш. Какво искат? Да млъкнат християните и да се унищожи християн. Няма да стане. Няма да млъкнем. Няма да стане. Ще ви глобяваме по 20 хиляди, глобявайте ни по 100 хиляди. Ще вземете на босия църворите. Няма да стане. Няма да стане. Какви са тия, дето го предлага в Народното събрание? Антихристи! Трябва да им кажем и направо почите. Ще горите като пакли цяла вечност. Вие, които търсите начин да ликвидирате християнство. Ще горите като факли, няма кой да ви помогне с тия закони и закончите. А и горко на тия, които ще гласуват такъв закон. Те се запечатват. Ще се запечатат в черния списък. Една сестра има видение, че идва черния кон и черния конник.
И когато Той идва и влиза в един град и като маха така с ръката си, както се е въздуха, аз съм ви казал този пример, нали, аз имах такъв сън, че един ангел застана пред амбона и бръкна в един съд и каза така с ръката и от ръцете му излетяха звезди, бяли звезди, които пулсират, застанаха над главите на всеки човек и на уния сестри, които беха с покрити глави. Уния, които беха с непокрити глави, звездата обиколи главите им и се върна обратно при ангела. Сега тая сестра сънува, че той е черен конник, влиза в една църква, бърка в един съд и замахва и от ръцете му излитат черни звезди и те се залепват по главите на част от присъстващите. И тия са черните звезди са запечатани. В събота, ако сме живи и здрави, ще го прочита точно. Печата на Антихриста. Приели са друг дух, приели са духа на Антихриста. И тия, които са приели този печат, ще могат да купуват, ще могат да продават, ще могат да успяват в бизнеса, но Святия Дух ще се оттегне от тях. А ония, които не са приели този печат и този дух, ще се, както тя е видяла, ще бъдат сити, без много ядене, с малко ще се насищат. Господ ще ги насища, както евреите в пустината. Той ще намери начин как да ни насища. Този дух на анархията на Изавел или на Вавилон влиза вече в църквата. Да стане бъркотия в църквата, да стане анархия, да не се знае кой пие, кой плаща, да не се знае кой е пастир, кой дякон, кой ръководи и вътре да стане анархия. Това е задачата на дявола. И така ние ги търпиме такива лъже учители и слуги на сатаната. И те не само ги търпиме, казва, но оставате да ви поробват, оставате да ви ограбват, оставате да ви лъжат и да ви използват. Слаби ли сте, че не можете да им се възпротивите? Но с каквото се осмалява някой да се похваля, ще се похваля и аз. И започна апостола да се хвали, нали, в това послание до Коринтяни. Те, евреи ли са? Евреи са. И аз съм еврей. Израелтяни? И аз съм. Те, Аврамово потомство ли са? И аз съм. Те, служители Христови ли са? Аз съм повече. И описва надолу какво е било с него, какво е станало. Какво означава това? Че това, което, нали, евреите много мразят, свети Иоанн Златоуст. Много го мразят. Защото той е записал в тълкованието на Евангелието от Матей, ако не се лъжа, че всички ереси, които заливат християнството, имат един и същи адрес. И те излизат от синагогата. Никой не се занимава с тия ереси, да произвежда ереси, освен синагогата. Освен и коя синагога, за която апостол Павел говори за една синагога? Ония от сатанинската синагога, които не могат да понасят Христос, които не могат да понасят майката на Исус Христос, съчиняват гнусоти, които се подиграват там в Брюксел и в Франция и в Париж с Отец, Син и Святия Дух. И видяхте какво им се случи. Какво да кажем ние? И ние заставаме, нашия президент, нашите такова, ние сме с ония богохулници. Аз не съм с богохулниците. Аз мога да кажа само това. Да беха мирно седелени, не щяха да би чудо видели. Да би мирно седело, не би чудо видело. Това се е случило с тях.
Къде се замират там да плюват отец и да го правят Бог отеца с автомат? С автомат го рисуват по техните карикатури. Ами ще ядат бой. Това е положение. И не мога да стана на техна страна. На богохулниците. Може да ме хвалят, може да ме притесняват, да ме наказват, но аз заставам на страната на истината. Ето ще дойде време, което и вас ще ви изпитат. Вие одобрявате ли ги тия там? Богохулниците, ами не ги одобрявам. Ние трябва да бъдем толерантни с тях. Не може да бъда толерантен с богохулник. Ако аз стана толерантен с един богохулник, аз ставам негов съучастник. Аз ставам негов съучастник и ще имам бой заедно с него. А такива богохулници не трябва да ги поздравяваме и да не ги пускаме и вкъщи. Да не ги пускаме. И така по-надолу апостола обяснява, бил съм повече в труд, бичуване, прекомерно, тъмници, много пъти на смърт, пет пъти юдеите са му ударили по 39, тук е написано 40 без един и може се разбира, че всички са били по 40, само един не са, но такъв е закона, стария закон, че не може да се наказва човек повече да бъде бит стояги от 40 без един, 39 удар. И тия 39 удара той 5 пъти ги изтърпял и са го били 5 пъти. С камъни са го били и тук има нещо, една тайна. Една нощ и един ден и една нощ е бил на морското дълбине, надолу в дълбинето морско. И един магьосник се е покаял и твърди, че долу дълбоко в океана има някакъв сатанински живот. Там има магьосниците, някои от магьосниците излизат от телата си и стигат до там. И оттам получават инструкции. И ние четем в Откровение. И заповяда Бог на морето да върне умрелите. Да ги върне обратно пред страшния Божи съд, за да бъдат съдени. Какво ще върне? Не е телата, ще върне душите. Ще върне духовете и душите. Ден и нощ в морското дълбине. Много пъти съм бил в опасност от реки, от разбойници, от отечественици, от езичници, в глад, в пустиня, не, в град, в пустиня, в опасност по море и така нататък. Кой може супер апостол да се сравни с апостол Павел и да види какво в неговия живот имало ли нещо от това, което той, нали, изрежда тук. В труд, в мъки, безсъние, в глад, жажда, неядене, студ, голота. Освен другите неща, върху мене тежеше и грижата за всички църкви. Ако трябва да се хваля, ще се похваля с това, което се отнася до немощите ми. Защото когато човек е немощен, тогава Божията сила съвършено се показва в човеците, които са в немощ. Не когато са в сила, а когато са немощни. И като викнат към Бога и Бог върши чудеса с немощните хора и той избира такива немощни. Вие знаете от Деяния на апостолите, че там в Дамаск Господ снах аз с един кош и той свидетелства за този случай, защото областният управител е търсил да го намери и да го арестува, но Анания и братята са го пуснали там с един кош и така той е успял да избяга от ръцете им, понеже е отивал в Дамаск, за да връзва и да предава християните на мъчения, но там го срещна Господ: Савле, Савле, що ме гониш? Кой си ти, Господин? Аз съм Исус, когато ти гониш. Ето кой го е назначил апостол Павел за апостол. И казва на Анания: иди, положи ръце върху него, защото ми е избран със съд
И той ще види колко много има да пострада заради името ми. Защо има да пострада? Еми защото е гонил християните, те са страдали и всичките тия страдания се връщат върху него. Исус казва, ръка, която пролива кръв и нейната кръв ще се пролее. И нейната кръв ще се пролее. И сега ние се чудим, еми той е катастрофирал, он е загинал, он е какво е, ми той е, он е, ама той е, он е. Баща му е проливал кръв, и той е проливал и сега трябва да връща. Трябва да се връща. Затова, като предупреждава Господ, той предупреждава да внимаваме на живота си. Защото ще дойде време, както казва той, всеки ще отговаря тук за делата си. Не за вярата си, а за делата си ще отговаря. Разбираш се, вярата е важна за спасението. Тя не е. Делата не са необходими за спасението. За спасението е необходима вяра. Че Исус е умрял за мене, че е бил наказан и Бог помирява, мен ме помирява със себе си, чрез Господ Исус Христос, без да ми вменява престъпленията. Без да ги вменява. Защото ако ги вменява, трябва да ме ликвидира. Така и с теб, така и с всеки човек. Но след като ни е записал в небето и след като ни е усиновил, ще се изправим пред Него и ще бъдем съдени според делата. Какво сме вършили след като? И затова сега е време, когато трябва да работим и когато трябва да отидем и да кажем на моя съсед, на моята съседка, да кажем на моята братовчетка, на моя чичо вуйчо, повярвай. Повярвай в Евангелието, за да наследиш вечен живот и да се пръвиш в ада цяла вечност. Повярвай. Човека може да реагира и да се изсмее, но тия думи, които си му казал, Святия Дух ще ги вземе и той ще почне да му говори. Повярвай, повярвай, опомни се, свести се. Затова ни е призвал. Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Евангелието, не модерни доктрини. Това Евангелие, което го е донесъл Господ Исус Христос. Това проповядвайте. Това говорете на хората. А модерните доктрини могат само да отклонят наляво и надясно. Добре, ако имате някакъв въпрос към тая глава, можете, ако беше брат Христо, веднага щеше да намери един въпрос. Значи правил, той много внимателно слуша и затова човека веднага намира 6 стих, 5 стих, 4 стих, е тук да се дообясни. Сега ще се молиме, няма да ги повтаряме тия 100 души, Господ ги знае, молили сме се, чакаме отговор. Чакаме отговор за тия хора, Господ да ги изцели, Господ да ги възстанови. Тук има две бележки, за тях ще ги предложиме. Брати и сестри, да се молиме за работата, където работи застрашена съм, където работя, застрашена съм от уволнение. Моля Бога за намеса да ме остави, да не ме остави без работа. Благодаря ти, Господи, от Тебе чакам помощ. Амин. Господи, помогни ми, дай по-добри условия в работата, да не ни удържат от заплатата преразходи, които не са правилни и да не се увеличават заплатите на всички в това предприятие пред градската, при градския транспорт. Благодаря ви. Добре, ще се молиме Господ да действа в работата ви, наистина има хитри работодатели, го държат, хитруват, лишават хората от заплати, забавят плащането,
Когато е по-големо предприятието, на времето, особено когато лихвите беха големи, забавят ги по един месец, приберат си лихвите, сложат си ги в джоба и тогава след това плащат. Ако вие имате да прославите Бога или да предложите нужди, казвайте. Кажи, сестра Саша. Аз искам да благодаря на Господ, че се грижи за моето семейство и да, че дава победа за Сандра. Томолите начини са в норма, химиотерапията и понася добре, благодаря на Бога. Всичко е добре. Всичко е Божите ръце и всичко е добре. И слава на Бога. И миналата седмица сина ми беше на екскурзия в събота, а Сандра беше в болницата, но на моя трябваше 9 часа вечерта да ходим да го приберем от Александър Невски от екскурзията, но на моя мъж брат ми се обадил, че съпругата му и децата пристигат с самолета също в 9 часа и пред 9 часа трябва да е на летището. И аз в началото така се ядоса, викам сега, нали, времето лошо, какво е? Господ така, че така направи, още разговаряхме и се обади жената по телефона и каза ми, самолета ще пристигне с 40 минути закъснение. Знаеш да не дойдеш толкова рано да ми чакаш. Благодаря на Бога, че Господ промисли да може да приберне и детето от екскурзията и после да отиде да ги прибере тях от летището. И още за едно нещо искам да благодаря на Господ, че работя в сърцето на съпруга ми. Като гледаме телевизия, някой път ми се... Майтапът се така шегуват, се правят си шеги с Господ, а ти си Господ и може ми, как може да говори така? Така не се говори за Бога. И благодаря на Бога, че той така реагира веднага, че нека не иска да се говори Стряска. За Господ. Да, Господ работи в неговото сърце. Искам, ако може да представя, нали, една нужда да се молите за мен. Днеска бях много силни главоболие и така ме прескачеше сърцето. Днеска Бойко Борисов говореше за изследванията в Черно море и викат дано даде Господ да се открие НЕП, да се открие, вика тогава да не сме зависими от никого. Дано даде Господ. И се засрами да го каже. И как християни се засрамват някой път да кажат, ами Божа работа, дай Боже, нали, да ни пази Господ. Срамува се от това, че как ще реагират хората. Ами да реагира кой както иска. Както иска да реагира. Добре, друг някой да прослави Бога. Кажи, брат Росен. Ами искам да благодаря на Бога, че много ми е помагал в работата. Една простичка молитва казвам преди работа, когато иде дали къщна, дали в службата и ми помага направо спори. Направо спори, е така минава на усетно, дето се казва пееш на сърце и работиш. Слава на Бога. И да помоля, за мен са помолите, значи слушни много малко спак, поради това, че тилно главоболие ми момента от тук, от тия прешлени ми са, че тръгва всичко, тилно главоболие и прескачане на сърцето. Добре, се молим, че ценеш напред. Брат Стайко искаш да кажеш. Вчера вечерта пътувахме в една кола Дачия и трябваше да минем покрай един трамвай, а той беше спрял и вратите отворени, обаче не са вижда изобщо човек. И може би това нещо просто той не можа да забележи, че трамвая с отворени врати. И в точно когато и продължи да кара без да спре за трамвая, както трябва да се спре, и точно когато му ближихме първата врата, той тогава се усети и в този момент път слиза един човек с багаж. И само Бог направи така да не блъснем човека, защото иначе ще да остане така, че да го разкарват на съдилища и не се знаеше какво можеше да се получи от това нещо. А Бог предотврати явно един така... Защитил ви, Господ ви е помогнал. Човека, въпреки че вината си беше точно в него, защото той е на вора, той трябва да преценява какво върши. И, да. И аз за него не му се обаче. Ама има предвид, че и пешеходци сега са, не да. Се оглеждат, понеже закона ги защити вече пешеходците и те си влиза и тръгва и не го интересува. Не го интересува, ама онзи може да му откаже спирачката. Така ще да Бог не е опаси. Бог да ви благослови, кажи страшно. Извинете, аз забравих да прославя
слава Бога за още едно нещо. Моя съпруг, сестра му живее в Америка. Там има много голяма буря и тя е карала колата сама. И малко преди се прибере в къщи, толкова е бил силен дъжда, че чистачките не са смогвали да изчистят стъклата да се вижда и тя изгубила контрол над колата и се влязла извън пътя в някаква нива, но благодаря на Господ, че Господ я опази. Слава Богу, че не е в някоя дере, а в нива. Да, Господ я опази. Благодаря на Бога. Утре ще има страшни бури по цяла България. Кажи им, брат Димитър. Прославям Господ за неговата милост, поведителство към мене. Прославям Господ за неговата милост, поведителство към мене. Добре. В събота на 23-я ли са падали, не знам, но мисля, че такава беше датата, че има концерт в Блага Леса, в новата сграда там. Да. Така че... Който обича концертите? Да, не, но всички ние да можем да кажем на които хора идват тук, които ги познаваме и ако е възможно, примерно да свърши служба до 5-5:30, за да има време да се предвижиме за там. В самата по-рано да завършим, та който желая да отиде. Да. Няма, виж сега, и да, няма нужда да завършваме. Който иска да става и да отива. Не се притеснявайте, че по-рано ще излезете. Значи който иска, по-рано става и да отива си, има си работа, затова никого няма да укориме, че е станал по-рано и излезе. Ами добре, кажи, Панчо. Искам да предложа една нужда. Преди няколко дни станаха няколко тежки земетресения в Япония. Над 7-7 степен по скалата на Рихтер, в Еквадор също много силни земетресения. Вчера в България имаше в Нова Загора и Стара Загора и Сливен 4,2. Земята се тресе всеки ден на различни места. И е страшно. Много жертви има и ранени, разрушения, невероятни. Да благодарим на Бога, че няма жертви в България. Да се помолим. 4,5, а не 8,5. Да се молиме да ни опазва. Кажи, Бойки. Какво става с Здравка? Здравка е в болница, приета, в Пирогов. Това болница, Пирогов? Не, не е нито. И така, вика я лошо и явно. Лекарка да каза, преди да постъпи, вика ми отвърза помощ, лекара каза, че кръка е за червен единия, левия крак, от коляното надолу целия червен. И лекарът каза, че предполага и сега в болницата казаха, че това е червен вятър. Къде е сам? Ами лекарите ще видят там нещо да направят. Сега добре, че е под контрол на лекарите, отколкото да лежи вкъщи и да не знае какво да прави. Накрая и казва да много да не остана жива. Едва говори. Едва и се разбира. И така много е трудно и боля. Освен това има загуба от сърцето, нали, задушаване. Господ да е с нея и да ѝ помага и сега ще се молиме за нея. И за мен, добре, също и за себе си искам да моля. За тебе. Защото и аз никак не съм добре. И нещо с съня не мога да се урегулирам. И нощта не мога да спя до късно, до 1-2 часа стоя, не мога да спя. Колко часа си легаш? Еми, късно си лягам по 1. Кога късно? В 1? Еми, 1-2, кога? 2. Еми, тая вечер си легни в 9:30. А после през деня ми се спи и не мога да е тук. Еми, защото сте си разбили, виж какво, и повечето сте сестри, които не могат да спите. И не можете, и сега ми се обаждат Светелина по телефона, не мога, аз от 1 часа по-рано не мога да спа. Ако си в казармата, какво ще стане? 9 часа в леглото. Ама не мога да спа. 5 часа свири тървата, излиза и на плаца. Почваш да маршируваш цял ден. Ще си скапеш до вечерта, ако не си легнал в 9 часа. И ви казвам, оттам ми са проблемите. В 1 часа, в 2 часа си лега и сега вика ми е нарушен на съна. Ами нормално е да ти се наруши съна. Кой ти е виновен? Вие сте си виновни. По телефона говорите с часове.
Ето ще ви кажа един пример. Тук, нали, Норчето я знаете, нали? Нора я познават. Нора не може да спи по цели нощи. И аз се питам, колко часа си легаш? Еми в един, в два. Е, какво правиш до два? Еми говоря си по телефона с Роси, с Жоро, с Йонка, с Здравка и дето. Ама нема да говорите нощно време, бе. Какво има да говорите и какво има да философствате вие по цели нощи? От тая вечер викам, изключваш телефона в 9 часа да си в леглото. И сега като и соба спиш ли, ми спаш спокойно. Това ви е проблема. Разберете, облъчват телефоните ви, облъчват вечерно време. Освен това, в вечерно време не дейте да гледате телевизия. Не гледайте телевизия, ако искате да спите. Ама ти нямаш, ама в един часа не можеш да си легнеш и да искаш да спиш. Нема да спиш, ако легнеш в един часа. Тая вечер си легни в 10 часа. Разберете ме, бе, на мен е също Господ. И аз бех като вас. Директно трябваше да ми кажа, искам 10 часа да си в леглото. Изключвам всички телефони в 10 часа да си в леглото. И ми идват гости и им казвам, и съжалявам, моля ви се, 10 без 10. Братя, сестри, айде, да ви нема. Легам се, сега си спа спокойно, нямам проблеми със сън. Разберете го това. Вие искате вашето да наложите, еми нема да спите, запомнете го. Не може да се наложите, Бог е наредил. Има 12 часа на деня, в него работете, казва Господ. А другите 12 часа в леглото. Мозъка на човек има нужда от почивка. Цялото тяло има нужда от почивка. Пил ми, не знам какво, интернет, до 2 часа, до 3 часа, е, не мога, разби ми си съня, какво да правя сега, Господи, защо? Еми, сам си си виновен. Сам си си виновен, затова ти се разбил съня. Благодаря на Бога, че Бог ми е дал такъв баща, когато с сестра ми бехме деца ученици. Като мине по света и у нас и той гаси телевизора. Ама татко, бе, сега има матч, никакви матчове. Ама световно първенство, бе, България играе с Италия. Легай в леглото, никакви матчове, там, в леглото. 8:30, 10. И сутрин ставам, бодър, в 5 часа съм се наспал, отивам на училище, бодър. След това, като се отделих, нали, отделно от баща ми, и аз почнах така. Световно първенство, все си има нещо да се гледа. До 12, до 1, отивам на работа и на обед, задремам. Задремам, спи ми се, ще падна на някоя машина да се удара. И чак сега Господ ми проговори, искаш ли да спиш? Искам, 10 часа да си въгло. Ето, това и на тебе ти го казвам. Ама нема да го изпълниш, аз знам. Аз го казах на Цветелина, тя казва, не мога да го... Ей, като не можеш, не дейте да тормозите църквата. Църквата да се моли за вас, да може да спите, когато вие си легате в 1, в 2, в 3 часа. Еми, нема да се занимава църквата с вас. Научете се на ред и на дисциплина. Голяма част от християните са болни, защото нямат ред, нямат дисциплина, не си пазат, не почиват. Ето, Вили Стоянове ми се обажда и вика, леле, като те чух там за това, че не почиваме и не почиваме. Какво правиме, християни? 6 дена работа, 7-я ден на вилата, отново работа, 8-я ден пак работа и понеделник Катаряса отива на работа. Ами Бог го е казал да се почива един ден в седмица. Да си отпочинете вие, а пише там и добитъка да се почине. От тия, които прегат, нали, коне и други работи, да може, Бог се грижи за добитъка да си почине. Научете се на дисциплина и наред. Нема да стане без дисциплина. Не ме карай да се молим и нема да се моля за хора, които се легат в 1, 2 и 3 часа пред нощта. Няма да се моля да имат сън. Тие, които почнат да си легат 10 часа, 9 часа, за те ще се молят. И така ще се моля. Господи, тие, които си легат в 9 и в 10 часа, подари мирен и здравословен сън. На тех, на другите не. Това е положението, ако искате. Освен това,
Трябва да има молитва. Като си легнеш, трябва да има вечерна молитва. Това е пряко свързано с покойствието и съня на хората, но дядо ми казваше, че в предишни години земята, която се засажда с каквото и да било 7 години е засаждат, а 6 години е засаждат, обработват и седмата година я остава да си почини. Така е. Земята трябва да почини, какво остава за хората. И ние трябва да почиваме. И за добитък. Ми трябва да почиваме, земята трябва да почине. После вече, когато са се създали теки за седмата, това вече не се е. Е, тогава вече не е почивка. Аз си спомням. Какво правеше, нали, дядо ми? Имаше ниви на различни места в района на Долно Камарци. Тая нива на Селимо Ворница казва, ще бъде угар, ще почива тая нива. Нищо няма да се сее, 2-3 пъти ще се оре, да се обмени, нали, там, да се почвата, да се такова. Следващата година другата нива там, на Йовчовете, после другата нива. И всяка година имаше нива, която беше угар. И не се сееше. Обаче като дойдоха ТКЗС-тата, нема такива работа. Това са глупости. И земята изпосте, и аз говоря с агрономи там в Долно Камарци, вика на половин метър земята е изпостела. Освен това, горе стърнището и тя е станала отгоре като тухлави. Тя е изпечена като тухла и сега нема добив. И като говорят, гърмат по телевизията, 300 кг жито. И там старците се смеят на село. На кой 300 кг? Ние получавахме по 700, по 800 от декар. Тие какво получават? 300 и големите, високите добиви. И сега, като върнаха земята, некои там от селените, които са трудолюбиви, и си говориме с тех и той казва, обработиха, наториха, една година никакво садене, 2-3 орана, насеяха и вика, Петре, 700 кг изкарах жито. Пак дал, ама трябва да си отпочине. Така сме и ние. Отпочинете си, бе хора. Ма един ден почивайте. Спете цял ден, лежете. Господ иска да почивате. За да може да се възстановят силите. Не ме чувате, аз ми говоря, вие вашето да бъде. И сега и с Цвети ще се молиме за него, обаче аз така ще се моля. Цвети, ако си легне до вечера в 9 часа, Господи, дай мирен и здравословен сън. Ако си легне в 3 часа, както тя ми каза, че си лега, не й давай сън. Да може да се свести и да се опомни. Защото ще си разбие здравето. Тя ще си разруши здравето. Какво има да говорите по тия телефони до 2 и до 3? Бе? Какво има толкова да се говори? Какво говорите там? Какво философствате? Извинявайте, не искам да обиждам никого, но когато беше глада по времето на Луканов и имаше опашки за кисело мляко, които беха по 10 души, така върват заради, страхотни опашки, по 4 часа сутрин, с 4 ставаха в 7-8 да вземат млеко за децата си. И един ден аз отидах и викам, абе дояде ми се, един месец не съм ял ни кисело пресно млеко да си купа яд. Отидах там и като беше през зимата, отивам там, на опашката, и там в младост видях две жени, които стоят в снега до колене, в снега и си говорят. И седех там 3 часа и се върнах и те още си говорят двете там в снега. Ама какво има да говорите толкова? Абе какво тия хора, какво има да говорят? 3 часа в снега, двете седат и си говорят. И същата работа е сега с тия телефони. Нали, казвам ви, облъчва, телефона облъчва. И то много сериозно. Една толкова голема ръка, па на телефона и го изсвърли. Аз се оплаквам и хода по лекаря, викам нещо, равновесието стана. И те казват, ами трябва да пиеш 13 видове хапчета ми изписаха за равновесието. О, викам, аз ако ги изпия тия хапчета, аз ще умра. Аз се отрова.
И Господ ми показа откъде. Показа ми телефона на масата, аз съм до това, гръбна го и го изсвърна. И вече в стаята телефон няма. Спа телефона да е в другата стая. И ми се върна равновесието, върна ми се спокойствието. Оставете ги тия телефони. Какво има да умувате това? Какво има? Има сестри, няма да ги казвам, всеки Божи ден ми се обаждат. Всеки Божи ден. Всеки Божи ден ми се обаждат. Брат Петре, моли се за мен. Брат Петре, моли се за сина ми. Моли се за дъщерята. Моли се за внука. Моли се. Ами ти се моли, бе, сестро. Ама аз нямам време. А цел ден имаш време да говориш. Цел ден имаш време да говориш по телефона, а нямаш време. Застани на колене, моли се ти, Господ ще те чуе тебе, що аз трябва да се моля. Кажи и сестра Иван. Да се извиня, че закъснях. Но ние отбегме с дъщеря ми на вилата, бегме ходили и не беше косено много висока трева. Едва намерихме двама човека да посика, ние свалявахме тревата и се промолихме, ама поне спашихме работа. Нали се спаши ми много? Ама се стана и на брат Ван, че се отключат и сме бързали, ама даже не можахме всичко да изчистиме, но слава Богу, свършихме работа. Нали, аз благодаря на Бога, че те хората не искат. Аз им плащам и те не искат. Не искат. Ма така са ви се. И са работи. Мързи ги да работи. Да. Искам нещо друго да кажа, брат Петре. Една сестра ми се обади и казвам, че това не е само нейно мнение, ами мнение и на други. Тя предлага в един ден, примерно четвъртък или който ще да е, да идваш ти тук в църквата и да има среща с хора, които имат нужди някакви, които искат да си споделят с теб, а не пред цялата църква. Пред цялата църква? Да. А, добре. Да, и така го практикува Румен Борджиев. Да, така. Тя също ми казва, че брат Румен Борджиев в четвъртък от 4 до 6 има среща с хора. Приемен час. Всеки отива, ако няма нещо да пита или да каже, нали поне ще се помоли. Нали, ще се помоли за нуждата. Защото казва така, вика, не виждаш, тя ми казва така, не виждаш ли, че има, вика, празни столове, вика, които се възмущават от това, че се молиме все за едни и същи, а тук, които идват, имат нужди, те се срамуват. Не, че се срамуват, той достава време да станат, да си като толкова много народ, ако всеки става да си казва нуждата, той ще продължи още повече. И тя го казва, вика, добре, аз не обещавам, че ще кажа на брат Петър, той да се помисли. Добре. За кой ден е удобно, дали въобще може да стане така. Ами, не знам дали ще може да стане, защото да. Ние пък през тия дни ходим при тежко болни в домовете да се молим. Аз казах, че си... И ще го направим, ама това. Ама това трябва да го направим вторник. Да нема проповед. Идваме тук, прочитаме един стих, молиме се и всеки си казва проблема и се нареждаме както беше Първа евангелска църква. За тоя, за тоя, за тоя, по-отделно всеки да се молиме, на ушенци ми каже проблема и ние се молиме и имаше резултат. А сега, нали, аз се молих и казвам, Господи, защо в България са толкова малки резултати, не са като в Африка и в Нигерия и на... Защото теорията ви е много голяма, но практиката ви е много малка. Теорията ни е много голяма. Нали, говориме, говориме, проповядваме, а практиката каква е? Има човека нужда да положим ръце, да се молим за нея и другия има нужда да бъде освободен, развързан, да бъде освободен. Така че може да го направим във вторник това нещо. Да речем аз да идвам в 5 часа, тук да е отворено, до 6 часа, който има някакъв проблем, да си каже въпроси, отговори, а в 6 часа да станем на молитва. Да. Нали? Съгласни ли сте? Да. В 5 часа да го направим. За да не губим цял ден. Да му съобщите това, кажеш. Моля?
В събота да го съобщите това решение. Ще го съобщим в събота, да. Ще го съобщим. Брат Румен, а те всички седели навънка, той ще седи в кабинета там телефонно и влизат един по един. Те не влизат общо, един по един и всеки успява да си каже... Всеки на саме, да. Да, да. Да разговаря с него, да. И така ли, и било много добре това. Аз не вярвам тук да дойда да се нарядят 20 души, сигурно. Преди във вас се събираха, във вас. Моля. Сега, преди във вас има много удобно. Абе, у нас неудобно. Неудобно, там сложиха решетки, негодуват комшиите, като дойде някой, почва да мрънкат. Беха ударили Жоро, то нашия Жоро един. Има психично болни там и посягат и удрат. И са ги наплаши. Ще го направим, добре, ще поговорим в събота. Този въпрос е важен. Добре, да се изправим, да се молим. Само да ви кажа нещо. Не случайно тия шведски професори са казали след първата минута да се прекратява разговор. Защото започва да се разрушава кръвно-мозъчната бариера. Една минута. И трябва да се чака 45 минути за следващ едноминутен разговор. Телефона трябва да стои на 3 метра от човека, за да не му влияе зле. Като сте в офиса, няма никакъв проблем да говорите по жичен стационарен телефон, както и в къщи. Телефона трябва да се използва при крайен случай, при смъртен случай, при пожар, при необходимост от бърза помощ и така нататък. Глупостите, които си говорят хората навсякъде, ги убиват. Това е истина. Това е абсолютно, аз ги слушам какво говорят непрекъснато навсякъде и в трамвай, тролей, къде ли не. Чи е този телефон си стравай? Това е на климатика, не е телефон. Пускате това и кога. Искате да си запазвате здравето, палете ги тия телефони. Живели сме в веки. Прав е, прав е. Панчо е прав, така е. Но ние не сме умрели. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че можем все още да събираме в Твоето име. Молим Те да ни пазиш, да ни помагаш, да ни ръководиш. Ние Те молим за тия тежко болни хора, Катерина, Даниела, Давид. Господи, докусни ги, развържи ги, освободи ги, молим Те за здравка Тонева. Тя е в Пирогов и ние Те молим там да я посетиш. Краката й са отекли, изцерия Господи, смили се за нея. Тя е човек, съгрешавала е. Знаем, че всички ние съгрешаваме, но Ти пък за това дойде на тая земя да издириш, да намериш грешниците, които вярват в Теб, за да ги спасиш. И Ти изцеряваш всяка болест и всяка немощ. Докосни се за здравка и цария Господи. Молим Те за Сандра, благослови това момиче и опази го от химиотерапиите, да се възстанови съвършено, да бъде съвършено здрава и силна. Господи, смири се за дома на брат Иван и сестра Мария, помилвай ги. Мило за брат Димитър, Господи, благослови го, развържи го, освободи го и цари го. Милост, Господи, за брат Росен, молиме Те, благослови го, употребявай го на Божията нива, молиме Те за тая сестра, която е написала тия бележки и има нужда от защита от работодателите, които ги ограбват, които не им плащат, които забавят заплатите. Тия работодатели не само нейни, но и в цялата ни страна, Господи, да ги докоснеш, да ги изобличиш, да разкриваш алчността им, да се свещават и да се опомнят, за да може и те да наследат вечния живот. Опази България от катастрофални земетресения. Ето, изпълнява се Твоето пророчество, Господи Исусе Христе, че последно време ще има много земетърси. И сега стават катастрофални земетресения. Само преди 100 години са ставали на 10 години по един земетръс. Сега почти всеки ден има страшни земетресения по лицето на земята.
Господи, това земетресение в Еквадор да стане причина за духовно пробуждане, съживление, да се стресне народа и да се обърне към Теб. Молиме Те, Господи, също и за земетресението в Япония. Японците да се опомнат и да Те потърсят. Смили се и за жителите на Сливенски, Старозагорски и Ямболски окър, където са били разтресени тая заран, или вчера беше, не знам. Ти знаеш, ние Те молиме, тия хора, които са оплашени, да извикат към Тебе, защото вярвам, Господи, на Твоето откровение, че когато беше в Румъния, земетресението във Вранча, Ти ми говори на сън и каза, всички българи, които по време на земетресението извикаха, Господи, записах имената им на небето. Слава да бъде на името Ти. Ние молиме да няма земетресение, но Ти допускаш, за да изпиташ всеки човек. Дали ще извика към Тебе, дали ще извика към майка си, дали ще извика към нещо друго да се спасява. Ние Те молиме, Господи, в утрешния ден се предвижда синоптиците бурни ветрове, които може да предизвикат разрушения. Ние Те молиме да няма жертви, Господи. Опази народа ни да няма жертви. Смили се за нас, слава да бъде на името Ти. Благослови брат Стайко и цари го съвършено. Молиме Те за Васил и цари очите му. Господи, благослови. Брат Божидар ще постъпи в болница, там в болницата го придружавай под контрола на лекарите да бъде възстановен. Господи, да престане тази рана да гнои. Господи, цари го, Ти си мощен и силен и можеш да го изцериш. Благослови децата на сестра Цветанка, благослови Иво и освободи го от цигарите, алкохола. Укрепи здравето на сестра Мара. Помилвай, Господи, Бойка и промисли за здравето и изцери бъбреците. Промисли за работа. Молиме Те за сестра Ваня и дъщерите. Благослови, Господи, целият дом и род. Благослови ги, помилвай ги, пази ги, ръководи ги. Милост, Господи, за сестра Саша и за нейния съпруг и за децата им. Господи, молиме Те за майката на сестра Ценка, сестра Иванка. Боже, помилвай я, докосни я, укрепи силите й. Направи така тази вода от краката и от стомаха да бъде изхвърлена от тялото и тя да получи облегчение и изцерение. Сине Давидов, смили се за нас грешните и помилвай ни, Господи, слава Тебе. Молиме Те за сестра Русица. Ето, започнал е там репетиция и отново са се върнали болките в гърлото. Изцери гърлото и, Господи, съвършено здраве и съвършено изцерение. Помилвай я, благослови я и цари я. Господи, молиме Те за брат Панчо и неговия дом, благослови го. Милост за дома на брат Пламен, сестра Нева, дъщерите им, зетовете им, внуците им. Пази ги да не се отклонят нито наляво, нито надясно. Господи, да върват в тесния път, за да наследат вечния живот и да имат здраве, сили и живот. Господи, благослови Владимир и пази го от всякакво зло, молиме Те за Боремира и Ценка. Господи, благослови ги, Исусе, Сине Давидов, помилвай и децата на Боремира, пази ги от света, да не се заквасят с светски дух и с светски учения. Господи, помилвай ония, които са далече от Тебе, благослови братята и сестрите в Плевен. Господи, държ ги близко до себе си, около себе си, да не се отклоняват нито наляво, нито надясно. Мило за Алтън, мило за Чавдар, мило си за това момче, което е от шизофрения болен в Пещера. Господи, техните родители, неговите родители искат да се срещнем. Моля Те, Ти устрой пътят ни за Пещера да се срещнем с този младеж и преди ние да отидем, Ти иди там, Господи, развържи го, освободи го, подари му, Господи, дух на покаяние, на смирение, за да има резултат.
Молиме те за сестра Цветелина, помогни да се опомни, да се свести в 9-10 часа, да е в леглото. Ако си легне тая вечер в 10 часа, подари мирен, здравословен сън, да се спи спокойно и да спи спокойно цяла нощ. Господи, аз съм свидетел, ти цари сестра Минка, която 14 години не беше мигнала и освободи само от една молитва и тя спеше спокойно и свидетелстваше по църквите, спа като агънце. Молиме те и Цветелина да спи като агънце. Молиме те и за Бойка да спи като агънце. Господи, слава да бъде името ти. Благодариме ти, Боже, смили се за нашите по плът роднини и привлечи ги към себе си. Прибави ги към спасяващите. Молиме ти за нашите сънародници по целия свят, където и да са, опази ги, Господи. Ето, в Кабул е имало терористичен акт и съобщават, българи няма пострадали. Господи, молиме те, където и да имат терористични актове, българите ги пази, Господи! Алилуя! Слава да бъде името ти! На тебе ги поверяваме! Нашите са народници, граждани на България! Пази ги и помагай! Алилуя! Благодариме ти, Господи, слава тебе! Молиме те, благослови съседните наш народи! Упази Турция от катастрофални земетресени от терористични актове, опази Гърция от терористични актове, опази Македония, благослови Сърбия, благослови Господи Румъния, Унгария, благослови Русия, Украина, Грузия, Армения и всички съседни нам народи, Господи, в този район пази ни от катастрофални бедствия. Амин. Слава да бъде името ти. Благослови всички наши сънародници по целия свят. Помагай им, Господи, и пази ги от всяко зло. Благослови ни сега в нас и с нас остани, Душе Святи. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Ако има някакво видение, казвай. За некоректни работодатели. Да. Значи виждам един дръвник и на него забит секира. Ще има наказание за некоректните работодатели. За дома на брат Пламен. Виждам военен в парадна униформа, тъмно-синя с златни копчета. Марширува и козирува. И гледа така настрани, към кого гледа, не знам, но така върви и марширува. И козирува. Некой от МВР са сини. Агони сини. Сигурно си. Войник на Бога, това е. Предполагам. Това са войници на Бога, да. Пазат ви ангели, не бойте се. Има една книжка с различни молитви от Православната църква. На мен някой ми е подарил. Вътре има една молитва, която се произнася вечер преди сън. И има молитва, която се произнася сутрин след ставане. И е много съдържател, много са съдържателни тия молитви и е хубаво човек да
Не може да бъде толкова, защото е бил вино да ги прочете и да ги вникне в тях. Добре. И да се изповядва по мирния договор. Това е за безсънието. Това е. Това е. Право проси ли? Ами мисля, че за Сандра беше, за дъщерята на сестрата. Помня съм да се чуя. Ами някакви очила, само че тия очила беха като подвоничарите ги носят едни много такива мънички очила. Не са стандартните, ами някакви такива с малък диаметър. А добре ли е с очите? Тя имаше стигматизъм, който Господ я излекува. Ага. Или нещо подобно, но нали с малък диаметър. Значи за работодателите нещо като някакъв автомобил, мисля, че е Лада. Е така отстрани. Отстрани го гледах. Ще имат проблеми. Работодателите ще имат гарантии и проблеми с тия работа. С тия хитрости, дето забавят заплата. Като каза да се спасява, обаче какво беше, дали ще повика към майка си или нещо такова имаш в такъв момент? По време на бедствия, да не, който извика Господи, да не вика майка си и баща си. Да. Ами точно на тия думи една ножичка е така се появи. Еми тия отрезва ония, които вместо да викне към Бога, вика мамо или вика тате или нещо друго. Ами, значи за Давид, но това не знам откъде е за Давид, или като буквата Д, или като триъгълник, някаква такова, такава фигура. Давид. Еми Давид е с Д. Мисля, че за брат Пълмен или малко след него, като го спомена, ами не мога да го опиша нещо като все едно прилича казвам, не мога да го опиша като все едно закачалка или някакъв такъв съд, от върху който висят някакви ето такива неща, ама май приличат на банани, така разположени. Не мога да го опиша, не знам какво е това. Ми аз повече, банани не са отровни. Да, ама те запичат. А? Бананите запичат. А. Да, да, да. Ами, режи ги с едно копичка кисело млеко, нарезваш вътре един банан и няма да имаш проблем. И става йогурт. Не се ли дава втори път на него банан? Втори път се дава. За мен? За това за тебе, бе. Той е за тебе. За мене, бе. Тук е за тебе. Защото за Васил бъде си да. Не, за Васил имаш съжение. Не, казвам, че и за Васил имаш. А иначе Армения, като каза Армения, ами тия на Кремъл, как се казваха, както е на руската църква това. Купола ли? И отгоре обаче имаше една, май беше като лъчка на върха и някакви такива, все едно очертания на прозорец, все едно нарисуване. Еми има в Армения, има в Грузия, има там сталинистки дух и останал. И се пият, борят се за Нагорни Карабах и какво беше. Ами друго има ли? Друг някой? Нема. Ами да се изправим, е? Нищо не разбирам, не чувам. Какво вижда? Я пламенето. Абе, ела тук отпред ме. За здравка ли? За кой имаш? За кого? Да видях кой по-голяма като тиква, после видях по-малко и най-накрая като ябълка. А за кого е това? За тебе. За мен не мога да кажа за кого е. За тебе е, защото за бъбрици трябва да дадеш тиква. Много е полезна. Да. Също ябълката е полезна. И ябълка, и трето нещо, като че ли имаше, видях един кош баскетболен с топка вътре. Баскетболен, това е... Некои като пламен, или... Некой състезател да играе баскетбол, аз не мога да скачам толкова високо. Добре, да завършим.
И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С църквата Христова на това място в България и в целия свят. От сега и до века. Амин. Амин.